Привет на всички приятели! Днес ще ви покажа как ще си приготвя едно бързо предястие или салата да го нарека с тези мини домати Рома. Ето с това количество сирене. Освен това ще има пресен босилек, малко подправки, зехтин. И това е. Време е да започваме. Вземам си едно доматче. Така. Отрязвам го на средата. Начин. Така. След това с помощта на лъжичка ги издълбавам. Ето. И по същия начин процедираме с всички доматки, които ще нарежем. С издълбаването на доматките вече съм готов. Сега ще овкуся сиренето. Сол няма да слагам, защото е солено. Но ще сложа риган. Чесън на прах. Така. Ще си откъсна листенца пресен босилек или свеж босилек. Така. Които сега ще нарежа. Ето така на по-ситно. И ще ги прибавя към сиренето. Накрая зехтин. И сега ще намачкам тази смес. Ето така. Сега с помощта на виличката хубаво ще разбъркам. И започвам пълненето на доматките. Така.
или може да се каже пълненето на доматените лодки. Защото малко приличат на лодки. И така, приятели, се забавляваме до напълването на всички. Места, която остана, мисля да я разположа в средата на чинията. Ето така. И усилек за украса. Скъпи приятели, това беше моето специално предложение към вас. Мини домати Рома, пълнени с сирене, овкусено с риган, чесън на прах, босилек и зехтин. Мисля, че няма повече какво да се желае. Не, има какво да се желае. Една чаша хубава ракийка. И това е. Благодаря ви отново, че бяхме заедно и до нови срещи.